Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Радостин Георгиев е изпратил няколко въпроса, няколко теми повдига той, като първото от тях е свързана с това, че ставаме свидетели на така освобождаването на много голяма част от водещите специалисти в отборите. Тим Гост напусна Макларен, Йорт Сандер напусна Заубер, ето от Уилямс. На какво се дължи така този много сериозен кадрил във водещите отбори? Значи, трябва да отбележим това, че Формула 1 в момента е в един период на много сериозна трансформация и че голяма част от отборите вече гледат не толкова към резултатите в настоящия сезон, дори в следващите два, колкото към това, което ще се случва след 2021 година, когато формулата ще има съвсем нов вид и ще се провеждат състезанията при едни коренно различни условия. Така че една най-малка част от екипите, които в последните години, последните месеци не са особено доволни от структурите, които имат, от начина на работа на техническите си екипи, вече предпочитат да се променят така, че да бъдат готови за следващия етап на развитие. И тъй като след толкова така високопарните думи, че Макларен имат миналата година примерно най-доброто шаси с изключителни сили на притискане, се видя, че тази година реално колата може би наистина има добри сили на притискане на заводите, но реално от автомобилите с задвижващи системи на Рено този автомобил има най-ограничени възможности. Тим Гост просто трябваше да освободи поста си. При Йорт Сандер има много сложна, много дълга история на неговите взаимоотношения с Заубер, но самия факт, че примерно той е освободен заради това, че злоупотребява с алкохола, нещо, което за Формула 1 е почти немислимо, също говори за начина, по който в Заубер вече се организират нещата. Фредерик Васьор при Етуд смисля, че всеки е наясно с качествата на автомобила в момента и този сблъсък на философиите при изграждането, който има между него и това, което Падило, което Дилтебер налагат като концепция. Така че нямаше как той да запази позицията си. Какво ще стане от тук нататък е трудно да се прогнозира, но подобни смени, дори много на брой, се случват обикновено точно в такива периоди, в които формулата се готви за някакъв нов голям скок напред. Иначе нищо конкретно няма, което да бъде посочено като така причина за преместването на част от водещите инженери в отборите. Случва се практически реално във всеки един от сезоните. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.